Млякото или топчета, кое е първо? Топчетата, за да събереш повече топчета. Преди бях за млякото между другото, но порасах и осъзнах, че топчета първо. Топчетата са първо, за да можеш да събереш повече топчета, бе, брат. Каква е логиката, брат? Аз слагам мляко и просто топчета накрая догоре и с лъжичката ги топвам. Порасаш ти толкова. Майко, и ти Пак ще ще порасна. порасна. Ама чакайте малко, като вкарвате Малко. първо топчетата, не хабите ли повече това? Кое? Повече свика. топчета събира. Уера на пчелията в лоша Ако вкараш повече, първо топчета, хабиш повече мляко. А по-малко А, мляко. не. По-малко мляко, чай, обърках го. Не. Майко, който слага първо млякото, между другото, мога да ливне Дискорда. Не, аз слагам първо млякото, брат. Я само първо млякото. По-ми е лесно, отварям хладилника, млякото и после слагам Между топчета другото- колкото си искам и после ако искам слагам още топчета, брат. Кафо лечи си кои стоят първо. Нищо не му се разбра, ама. Аз го разбрах, че си Нищо първо не слагаме разбрах. топчетата. И после млякото. Кои събираме повече топчета, лечи си. Мета му ми събере двете топчета.